Съдии, прокурори и следователи за първи път застанаха публично един до друг и открито заявиха, че направените конституционни промени в частта за съдебната власт са вредни за обществото. Припомням, че зад въпросната промяна стоят предложенията на ППДБ, а в пленарна зала бяха подкрепени от ГЕРБ, СДС и ДПС. Защо чак сега магистратите набраха смелост да се опълчат на тази реформа? По темата ще разговарям с адвокат Румяна Ченалова. Здравейте! Здравейте! Сега, днес си народът е казал, сетила се Мара да се побара. Защо чак сега, след като вече видяхме и в действие как действат направените конституционни промени, магистратите решиха да изкажат мнение по въпроса? Разбира се, че това не е случайно, разбира се, че има причина и разбира се, че тая причина е свързана с политиката. Хайде да свържем тъй като се оказва, изявление че с политиката днес. Няма принципа за разделеност на трите власти е смачкан, потъпкан, изхвърлен и не съществува. Съдебната власт е под контрола на българските политици и то не на кои да е. На управляващите. Защо сега реагират? Да. Сега първо малко трябва да се върнем назад във времето и ще видим, че има две организации професионални на съдиите. Едната е Съюза на съдиите в България, които бяха спонсорирани щедро за осъществяване на различни програми в правосъдието от Америка за България. Съдии, от който съюз, периодично пътуваха до Съединените американски щати на обучение. Тоест съдии, които са с определени евроатлантически приоритети. И втория съюз, който се създаде от Богдана Желявска, беше така наречената Асоциация на българските съдии. Доста по-късно беше създаден и която е нещо като така точно обратното лице на... В противовес ли е на тази, другата, за която говорихте? Тя не е в противовес, защото те са професионални организации, нямат идеи, нямат някакви принципни положения, които да ги разделят, но по съществото си обедини всички тези, които бяха против вижданията на Съюза на съдиите и на Америка за България. А Асоциацията на прокурорите, тя е една, беше там, знаете, че подчинението, козируването, йерархията, която е принцип в работа на прокуратурата, е много ясно демонстрирана в тази асоциация. И забелязала съм, извинете, в скоба ще сложа, че като че ли те винаги подкрепят главния прокурор, който и да е той в тази асоциация. Разбира се, аз се спомням... Тя буквално къса ризи. Спомням си за Гешев какво се правеше, какви писма се пишеха и в негова защита. Спомням ми си всички Гешев как беше бранен и то месеци наред и в един момент, когато се даде команда, за 24 часа Гешев беше унищожен. Така е. Спомням си пак тази асоциация на прокурорите по повод на едно мое открито писмо срещу Цацаров. Излязоха с така наречено от тях опровержение, обращение към медиите, с молба към медиите, да не допускат изявления на Румяна Ченалов. Това е Асоциацията на прокурорите и вие сте абсолютно права, че те не се събират за да бранят главните прокурори, а главните прокурори ги викат, за да им кажат какво да направят. Затова казвам, че йерархичното подчинение не само по линия на професионалната йерархия, която е принцип в работата на прокуратурата и законово установена, но и в неформалните им отношения. Те си създали една организация, за да се чува един глас в подкрепа на главния прокурор. Разбира се, разбира се. Тоест, какво се случи днес? Да. Тези хора, които като юристи, особено прокурорите, съдът е арбитър, но прокуратурата по принцип е длъжна да се бори за законност. Прокурорите на времето участваха в граждански дела, предявяваха искове, излагаха мнения, правиха проекти за вътрешни актове между институциите, имам предвид МВР, например, или ДАНС и прокуратурата. Тоест, това са хора, които би следвало по силата на професионалните си ангажименти и гражданска съвест, разбира се, да наблюдават законодателството в България, защото главният прокурор е един от субектите, които имат много широки правомощия по отношение на сезирането на различни органи и институции.
като например Конституционния съд. Тоест, прокурорите най-добре трябва да знаят и би следвало да преценяват противоконституционен ли е един закон или не, съответно главният прокурор да упражнява правомощията си по закона за Конституционния съд. Ето видите ли, тези прокурори, пък и съдиите, решили днес, след като изследователите, след като българската общественост в продължение на месеци се тресе от негодование по отношение на предложения закон за изменение на Конституцията. Излизаха конституционалисти, предупреждаваха, говориха, обясняваха, излизаха политици, излизаха представители на партии, излизаха граждани, говоря в ефира, в социалните, телевизионен ефир, в социалните мрежи. Експерти, преподаватели. Получи се наистина една обществена дискусия по темата. Само, видите ли, тези две организации на съдиите, прокурорите и следователите не разбрали какво се случва. Ами смешно е. Смешно е и веднага води до въпроса: защо сега? Това кого защитаваме? Какво искаме? Защо сега сме недоволни? Ние не знаехме ли, че този наш прокурорски съвет ще се формира основно от избрани, номинирани, избрани от Народното събрание? Използвайки стилистиката на Гешев, ще попитам, някой и кой им натисна ентъра? Аз мятам, че първо това е Сарафов. Сарафов, разбира се, не го прави, защото така е решил. Знаем кой подкрепя в момента Сарафов. Това е Борисов. А защо Борисов го прави? Защото това е един друг начин, метод, средство. Сега вече, когато все пак делото е в Конституционния съд, когато той показа на българската общественост лицето на ППДБ, колко са жалки, смешни, неспособни, некадърни и страхливи, да продължи да налива масло в огъня и по този начин. Защото едно е Борисов да преговаря в аспекта на евентуално на ротация и общо правителство. Друго е скандала да продължи задвижен вече от такива организации и от магистрати. Защото когато магистратите кажат, Конституцията е некадърно направена, звучи по-иначе. Тоест в момента предизборната борба ще се осъществява по този начин. Чрез юристите, чрез главния прокурор в парламента. Сега, това, което се случи днес, ще намери място веднага в дебатите в парламента, защото някой ще стане и ще каже: ето и юристите го казаха. И прокурорите, и следователите, и съдиите. И никой няма да си направи труда да попита защо. Аз съм напълно убедена, че тогава Борисов ще се изправи отново като спасител български и ще каже: ами да, ето това можаха да сътворят ППДБ, защото неговата цел е не само да ги унищожи, но по пътя на популизма, той е цар в тази област, да увеличи своето парламентарното присъствие на ГЕРБ. Само, че веднага ще ви контрирам и бих напомнила на господин Борисов, че той и неговите хора вдигнаха ръка в подкрепа на тази промяна на Конституцията. Точно така. Така че той, колкото ППДБ имат вина, толкова и ГЕРБ и ДПС имат вина. Защото в крайна сметка, благодарение на тяхното гласуване, станаха възможни тези промени. Тук никой няма чист от тези две коалиции но вие знаете и партията. Как реагира Борисов. Затова продължавам да твърдя, че той е съвършен популист. Той казва: аз не командвам моите депутати. Те решават по съвест. И аз не мога да направя това, което правят другите партийни лидери. Аз не знам кой би се хванал на тази... ще кредитира с доверие такова твърдение. Хора не се хващат. Никога не бих повярвала. Но има много хора, които казват: колко хубаво беше при Борисов. Има и такива. Аз съм ужасена, защото това означава да мислиш повърхностно, т.е. дори въобще да не мислиш, ако правиш подобни сравнения. И ми се струва, че нещата сега стават много по-страшни, защото Борисов ще използва всички средства, всички методи, ще използва влиянията си върху министрите от така наречения служебен кабинет. Ще използва влиянието си върху информационно обслужване. Ще използва влиянието си по всички места, където има кметове на ГЕРБ, за да контролира районните и секционни избирателни комисии. Защото това, което се прави там, всъщност е новия начин на печелене на изборите. Преди се купуваха гласове, сега се купуват
районни и секционни избирателни комисии. Сега се контролира машинния вод чрез софтуера, а хартияния вод чрез комисиите по места. Знаем какви безобразия има в протоколите. Всички сме ги виждали, какво крадене на гласове. Може ли да се разплете този възел, свързан с конституционните промени, ако Конституционният съд най-после вземе, че каже решаващата дума относно жалбите на президента и жалбите на Възраждане Има такъв народ? Да. 2 жалби има. Сега ние сме говорили с вас за тези жалби. Ами има и техническо време. По принцип те се бават. Това е факт. Има срокове, които са в Закона за Конституционния съд. Но аз си мисля, че големия проблем в момента на Конституционния съд е как да излезе той от ситуацията, в която сам се е поставил през 2003 година с едно конституционно решение, което категорично казва: под държавно управление не може да се разбира само формата на управление. Държавното управление са всички органи, чиято дейност е разписана в Конституцията и които го осъществяват. Там са и президента, и Народното събрание, и Министерски съвет. Там са и магистратите. И пак в това решение, пак много подробно се казва, че промяната на което и да е правомощие, задължение, структура на всеки от тези органи означава промяна на управлението, на формата на управление. А това не може да се извърши от обикновено Народно събрание. И сега, ако Конституционният съд, който също има своите квоти, представители на различни партии, включително на президента, политически влияния, най-общо казвам, там има натиск, какъвто очаквам да има, то Конституционният съд наистина е в доста трудно положение. Защото ако онова решение от 2003 година беше по-общо, ако имаше 1 и 2 изречения, които просто да преминават през темата и през въпроса, можеха да се справят с поръчката, ако има такава. Но това решение е изключително подробно и задълбочено. И може би това в някаква степен така е един от най-сериозните въпроси, защото въпроса за това компетентно ли е Народното събрание да приеме такъв закон за изменение на Конституцията, опира до въпроса нищожен ли е този акт. Защото когато един орган не е компетентен, както аз, например, не мога да издам указ, с който да обнародвам закон, дори да го направя, този акт е нищожен. Така че в случая има един много голям проблем. Решенията на Конституционния съд, с които се обявява противоконституционност на определена норма, действат за в бъдеще. Но в случая, когато е нарушена компетентността, опираме до един толкова тежък порок, че все едно, че това решение никога не е взимано, никога не е приеман такъв закон. Защото този орган не може да го направи. И тогава вече ще се сблъскаме с много тежки последици. Тогава вече ще се чудим, добре, след като това решение на Народното събрание е една правна нула, то не съществува в правния мир. Няма го. Защото го е взел този, който няма такова право. Какво се случва от тук нататък с служебния кабинет, неговите актове, неговите действия и изборите, които се насрочиха? Какво се случва? Това е проблема. Повлича крак. Това е проблема и Конституционният съд всъщност е най-вече според мен затруднен от първия въпрос в двете конституционни жалби. А първия въпрос касае това. Допустимо ли е това Народно събрание да приеме този закон? Ако не е допустимо, а ние си живеем по тези правила, които са създадени... Да, ние ги изпълняваме. Ние ги изпълняваме. То няма връщане назад при тази ситуация. Вижте, тук не става дума за противоконституционно само. Да, противоконституционно е, защото, видите ли, това Народно събрание не може да го направи. Но то е и нищожно. Защото органа е некомпетентен. Добре, толкова ли няма качествени, добре научили се юристи, които тези неща, които вие казвате, да бяха предупредили? Да се знае къде са подводните камъни? Хората, които... Преди малко говорихме с вас. Колко специалисти от академичните среди, действащи съдии, бивши конституционни съдии правиха на пух и прах тази предупреждаваха, говориха за евентуалните последици.
Никой не ги чу. Кой да ги чу? Кирил Петков или Борисов или Асен Василев? Добре, ако поразсъждаваме... И най-вече Христо Иванов, тъй като той е главният творец. Така е. Да. Сега, ако поразсъждаваме върху това, защо магистратите сега излязоха, горе-долу вече имаме яснота или можем да се досетим кой ги е активирал. Какво обаче това цели нещо, някакво действие? Тоест, предстои нещо да се случи в тази посока, според мен. Той няма сега, просто така да изгърмат. Нека не забравяме, че сега беше изработен един закон за нов, нека да кажем така, нов закон за Висшия съдебен съвет, за начина по който ще се избират магистратите, въобще членовете на Висшия съдебен съвет. Тоест, предстои една структурна реформа в системата. Сега, този закон също много бързо премина през Народното събрание, пак отново без да се обмисля, пак без да се възприемат позициите на ангажиралите се в, макар и краткото обществено обсъждане на законопроект. Излизането на тези магистрати днес означава, че първо те желаят, специално за прокурорите говоря, те желаят, най-сетне са видяли, да бъде променен квотното съотношение в прокурорския съвет. Защо? Защото квотата на парламента е най-голяма преобладаваща. Не 8 само. човека. Тя се определя в съотношение, съответно на съотношението в Народното събрание между парламентарно представените партии. На пропорционален принцип. На пропорционален принцип. Тоест, от бъдещото разпределение на мандатите в бъдещото Народно събрание зависи кои как ще бъдат позиционирани в прокурорския съвет и говорим за квотата на парламента. Разбрах. Той ще се създаде огледален образ на парламента. Тоест, тези хора, които ще бъдат избрани утре в парламента, те ще могат да контролират като кадровици работата на прокурорите, т.е. да ги наказват или да ги награждават, когато трябва, да се правят поръчки, да се мачкат хора, да се задвижва цялата система. Според мен, избора, както на членове на Висшия съдебен съвет преди сега на двата съвета и на инспектората към тях, е много ключов момент. Защото това са хората, които утре ще избират на местата на едно цяло поколение, което се отива от съдебната система, тези, които ще дойдат. А тези, които ще дойдат, ще пишат бъдещите обвинителни актове. Нали разбирате колко е важно тези хора да са наши хора? Тоест, излиза, че скоро не можем да очакваме независима прокуратура, така както ни обещаваха политиците и в тяхното говорене и в непрекъснато присъства. Независима Няма прокуратура. Как това да се случи. Властите в момента, аз затова в един предходен разговор с вас споменах, българската мафия, то е мафия политика, е като една многоглава змия. Там е и съдебната власт. Видяхте, не бяха джуджетата, не беше нотариуса, не бяха какви ли не разкрития във връзка с съдебната власт. Спомнете си, Цацаров прати едни вертолети, които да снимат къщите в Бояна и Драгалевци. Нищо не се случи. Нищо не се случи. Провери скъпите коли. Нищо не се случи. Той всеки шеф на НАП, който дойде нов, същото прави. Резултата е кръгла нула. Получи справки, в които бяха вписани магистрати и политици с имоти, недекларирани сметки в офшорни зони в чужбина. И какво от това? Нищо не се случи. Тоест тези хора са наши хора. Те продължават да стоят на местата си. Ами на мен ми прави впечатление как се провеждат конкурсите. Хора близки. Конкурсите за кои конкурси? За магистрати. Обикновено тези, които са близки до магистрати, говоря за техни деца, племенници, роднини, деца на близки приятели, първо стават съдебни помощници. След това се явяват на конкурсите и ги печелят. Тоест, вече виждате ли как се мафията вгражда цели семейства в системата. Които да се държат здраво.
които тук не може да не се държат, защото система. те са семейства. От друга страна, омертата е сигурна, те ще мълчат, защото става дума вече за тяхната кръв, техните приятелски среди. Не на последно място, те държат родителите чрез децата и децата чрез родителите. Аз напоследък си давам сметка наистина колко така изглеждаше ми неправилно, може би несправедливо да се твърди, че другите държави си имат мафия, пък българската мафия си има държава, но сега си давам сметка колко дълбоко са проникнали пипалата на мафията. Как всичко се контролира от момента на неговото създаване. И ако някой много пречи, той просто се отива. Спомнете ли си, извинете, че ви прекъсвам, когато Методи Лалов, бившият председател на Софийски районен съд, съобщи, че преди да бъде назначен за председател на съда, е бил повикан при Пеевски. И е чул думите: бе, това момче дали ще слуша, да не се провали като Пенгезов. Пенгезов също избран от Пеевски. Колко други магистрати съобщаваха такива факти. Аз също бях разговаряла с един магистрат, който ми сподели, че преди да вземе определен пост е бил извикан пак при Делян Пеевски. Съобщил го в ефир. Веднага беше образувана преписка. Проверката се извършваше лично от тогавашния софийски градски прокурор. Тя ме извика и пожела да кажа името на магистрат, на което естествено аз отговорих, че никога няма да се случи, защото не вярвам на тази прокуратура. Не вярвам, че ще разследва Пеевски, а съм сигурна, че този човек ще бъде, магистрата имам предвид, ще бъде наказан. Тогава тя ми каза: ами поне ни кажете града. Естествено. Толкова елементарно и толкова нелепо и града не казах. Така че извода ми е не само в резултат на личните ми наблюдения и разговори, но от това, което беше изнесено в публичното пространство от други ръководители на съдилища и прокуратури. Нещо да се е променило от тогава. Събитията, за които аз говоря, са от преди 10 години. Само че, както виждаме, след нотариуса, скандала с нотариуса, последва нов скандал. Той е свързан с контрабандните канали, митниците, ареста на шефа на митниците Петя Банкова и съответно всички съмнения около главния секретар на МВР Живко Коцев. Нека да кажем, че излезе информация преди малко, че в петък той е викан на разпит в Националната следствена служба и се очаква да му бъде повдигнато обвинение. Очаква се. Не е ясно за какво. Но част ли е от целият този гнусен водовъртеж, в който сме вкарани? Разбира се. Сега аз не искам да бъда причислявана към един от авторите на конспирацията, но си мисля, че появата на редуването на тези скандали точно в този момент, след като не се постигна ротацията, сблъсъка на ППДБ и ГЕРБ във връзка с потенциалното правителство, което трябваше да се излъчи. Унижението, на което Борисов подложи ППДБ, не без основание, разбира се. Появата на тези скандали, касаещи събития, които очевидно и определено са били известни на службите. Защото, нали си давате сметка, че нещата не се установяват днес и сега. Нито по отношение на нотариуса, нито по отношение на така наречената контрабанда. Прави впечатление и желанието на Коцев лично да се яви и да даде показания. Кое го е мотивирало? Кое го е накарало да го направи? Защо не по-рано? Дали от страх, че и от възможността той да се договори и да направи някаква сделка? Ето, ще бъда свидетел с тайна самоличност, в замяна на това няма да ме арестувате, няма да ме намесвате в скандали и така нататък. Има такава теза. Не смятам, че е страх. Значи, длъжността, която той заема, е твърде сериозна. Според мен, на него му е казано, подсказано, може би заплашен, може би принуден, да отиде и да даде тези показания. Това не е в никакъв случай случайно. Коцев вижда се, че той е нестабилен човек.
Веднъж разказва за натиск от едни лица, в последствие от други, след това пък се обърка, издаде всъщност, че той е този свидетел с тайна самоличност, което, нали, разбирате, за един главен секретар е... Много е странно, наистина. Да, почти инфантилно. Да. Така че много ми прилича на режисура цялата тази ситуация. На режисура, която пак е свързана с предстоящата вече, може би, в действие предизборна кампания и пак е свързана с изборите. Защото всички знаем ролята на МВР в хода на изборния процес. Всички знаем кой контролира МВР чрез управляващите. В момента имаме парламент, имаме служебно правителство. Служебното правителство, нали, създадено по странен начин, написан от Христо Иванов, е с преимуществено присъствие на привърженици на ГЕРБ. Парламента заседава. Там с най-много депутати отново е ГЕРБ. Сега вече не се купуват гласове, сега вече се купуват сикове и рикове. Тоест цели комисии, знаем какви протоколи се съставят там, какви драсканици са, как изчезват протоколи. Машинното гласуване се контролира чрез софтуер. Също е... Да, и в една такава ситуация, аз много пъти съм се питал, какво да се направи? Ние нищо не можем да направим. Те вече са се стиснали ръцете, разпределили са порциите. ГЕРБ пак ще е с най-много гласове, ПП ще се стопи. БСП прави опити да търси някакво обединение, поне да запази положението, което има. Има такъв народ, също предполагам, ще запази тези бройки, които има. Не знам Възраждане... не дават голям ръст. Поне последните социологии не виждам да растат драстично, но се очаква някакъв обединението на много малки партии, които не са представени в парламента и всякакви движения и други, на практика ще разори гласовете, ще ги как да кажа, много хора ще гласуват за такива малки партии или коалиции или обединения, които няма да постигнат съответно 4%, и да имат представителство. Което ще помогне за запазване на статуквото в тези пропорции. Тоест нищо няма да се промени. Но пък има нещо хубаво, като не се промени, имайки предвид така отмъстителността на Борисов, толкова време сдържаната омраза към ПП, която изби, това е свързана с ареста му, конкретно и към Бойко Рашков. Имайки предвид неспособността на представителите на ПП-ДБ в парламента, както и желанието за власт на много от депутатите от другите парламентарно представени партии, аз смятам, че колкото и Борисов да се опитва да купува гласове, това е негов прием от самото му влизане в Народното събрание, запазена марка, няма да се променят нещата. Няма да има, според мен, няма да може да се формира правителство и аз очаквам едни избори на есен отново. Добре, но все пак ви поканих с един въпрос, който излиза постоянно отдолу. Дали ще видим осъдени по високите етажи на властта? Аз имам отговор. Много бих искала. Между другото, аз непрекъснато го повтарям, че това всъщност ще промени нещата, но за да се случи, първо трябва да се справим с това статукво. Трябва да се промени цялата конфигурация на съдебната система. Има, убедена съм, и в ДАНС, и в БОП, и къде ли не, и дори в самата прокуратура. Преписки, съдържащи данни за ужасни престъпления. И икономически, и престъпления по служба, и престъпления безстопанственост и други. Но за да се случи всичко това, трябва тези кукловоди, а ние в общи линии знаем кои са те, знаем техните имена, да си отидат. За да си отидат, трябва българския народ като един да гласува. Не 1 милион, не 2 милиона, а 6 милиона. Трябва да станат и да отидат до урните. Колкото и да са купени комисиите, колкото и да е манипулиран софтуер, все пак тая манипулация има някакви поносими граници. 3, 5 до 10%. Тогава няма да има спасение. Сега хората казват, няма алтернатива. Така е.
Алтернативата, тя не се появява от въздуха, не я хвърля дядо Коледа, летейки с шейната си в небето. Алтернативата са самите хора. Има лидери, има водачи, има честни хора. Има дори парламентарно представени партии, в които се виждат хора с лица, с можене, съзнание и все още с чисти сърца. Така че, вместо да се вайкаме и да си чудим кой ще ни помогне и да чакаме геополитическо разместване, такова ще има, да безспорно ще има, българин е свикнал да чака и да каже, сега ще видим дали Тръмп ще дойде на власт, пък какво ще стане с Украйна, пък може би тогава... Изток, дали ще се разшири войната. Да, дали се разшири войната, пък тогава може би нещата ще се променят. Няма да стане така. Няма да има нито един осъден, конкретно отговарям на въпроса ви, докато не се измете този буклук от парламента, от изпълнителната власт, от съдебната власт. Но това няма как да стане с изборите по начина, по който се прави. Невъзможно. Съвсем накрая се сетих. Гешев на час по лъжичка днес обяснява, че Бойко Борисов стои зад неговия атентат. Този човек, когато напускаше прокуратурата, даде заявка, че ще направи сериозни разкрития, след което се скри. Сега някак си по някакъв странен начин тупа топката ми се струва. Днес четох пък нещо във връзка с изборите, колко са компрометирани, кой ги контролирал. Защо го прави това нещо? Хем присъства, но в крайна сметка не присъства по начина, по който наистина да раздвижи системата. Когато той имаше възможността да го направи, когато събитията, за които той говори, бяха същите. Опорочени избори, престъпления на управляващите. Той нищо не направи. Излезе и започна да говори, когато няма никакви възможности. Когато всеки може да каже, ти лъжеш. Тоест, Гешев или е страхлив, или не знае какво прави, или пък е нечи проект, само че той няма никакво бъдеще. Изигра ли си шанса? Може би имаш един единствен шанс, когато напускаше. Не, той просто, вижте как да го изиграе. Важното е той какво мисли. Гешев толкова години доказваше, че изпълнява... Да направи онези разкрития, които цялото общество чакаше. Вторник ще говоря, в петък ще говоря... нямаше нужда да прави разкрития. Достатъчно беше, когато беше главен прокурор, знаейки тези неща, да си свърши работата. Така е. Защо ще прави разкрития, когато на него му е поверено да задвижи цялата процедура по наказателната отговорност? Тоест, аз мога да осъда лицето Хикс, но няма да го осъда, ще напусне и ще кажа, че той е престъпник. Не се прави така. Смешно. Така е. Да. Благодаря ви за това участие. Румяна Ченалова бе наш гост.